И там се учи какво трябва да правиш, като станеш шеф. Да можеш да заповядваш, да поправяш, да? Въобще куп неща. И как да помагат на другите. Учи астронавтите да ходят в космоса. Ами, да може да ти каже много строго. Работи! Да, и да може да заповядва добре. Трябва да може да ходи в космос. Много езици. Не знам много математика. Мисли какво трябва да се прави, какво трябва да се прави. Ами, стои, гледа по камерите и заповядва. Направи това, направи онова.